Почитувате. Много повече. Под официална република Македония преди два месеца е Лодакс. Посаската на властта на ДПМН, кое на най-брутален начин, само за да се обозначи, предства за ново задължуване на държавата и народа, на криминален начин сочева до донесе бъдеството за 2013 година. При това кършейки го уставът, не фермайки закон и делник. Тепайки пратеници от опозицията и стъдвайки новинари от работното место. Е токмо затова, заради той безобразник и невиждане на усилие на властта, денес, официално два месеца в нашата държава, няма демократия. Укината е свободата, правната държава е редът и поредът. Войде такви услови, броящи и неговото тъпава не, вместо да се отрезнат, вместо да се стават пръст на глава и да се погледнат във огледало, тие упорно и наечески, още по-силно я турка на държавата, нашата сегашност и нашата единна вламност. Откако се не скрия на задоволст, си проглася самите изборен надправа на самите себе си против самите себе си. Верувайки дека нашия начин както да избомат регулярни избори, надворъците правила и прописи. Почна да хара по държавата, по сите градови и села, по сите домове. Да не остане подол и гибелиска градоначалник, на кой 4 години мандат достига, като да не му беше сосама доволно да ги убеди гибеличани, що се не може и защо се е ептен не губива, рака под ръка с кандидатите за съветници почна да им звони на гибелични по дома. А и що надвор от законските рокови предвреме се промовираше дори два пъти, една за театъра, една за спортската сала, нашият градоначалник няма търпение да се победи сами от себе си и да продължи да се клачка в удобната градоначалническа фотелия. Драги съграждани, ве прашувам, дали веки я добихте изборната програма на кандидата за градоначалник Франков? Епа, ако все още не сте, проверете по сандачинята, сигурно веки я имате. Защото отсинък Франков, заедно със своите кандидати за съветници, шетат от куки на куки. И я делат своята веке добро видена програма. Па да, добро видена. Защото ние всички сме сведоци веки 4 години, както той я справедуваше до сегашното. А само можем да замислим какво би била новата. 4 март за Франков и ДПМН не значат нищо. И ако сите знаете дека тогаш е официално отпочетът на кампанията. Може би Франков последи примерът на своят лидер, кой предизборна сече църни падърни и хвърла лопати. Или се изплаши от своите стоигричи, кои му гунат против кандидати за градоначалници. Па повърза или пък е нещо друго въпрашено. Трябва да ни отговори. Во всеки случай, намерно или не, нито Франков, нито ДПМН не пропущат прилика. Дори и там, къде што я нема, да покажат дека за нив в оваа държава закон, пропис, правило нема и не важи. За ОПСЕ и ОДИХР и останатите спор да не стане. Токму ваквиот начин на работа, токму заради тоа што сте така какви што се и се однесуваат вака како што се однесуваат, ДПМН ја изгубиат доверот на народот и не ја заслужуваат. Тие се свести за тој факт и заради тоа одбра самите со себе да си играат на локални избори. А като дявол кръсва бегат от парламентарни избори. Со тоа, само още една ще потвърди необходността от нивно игнориране, от занамерување на нивната противна игра, от бойкот на избори без избори. Ви благодарам.